Здравейте от студио Христо Ботев, отново ти с телевизия Ботев за началото на 13-я кръг на първенството на източната Б група между отборите на Ботев Пловдив и Черноморец Поморие. Втора фаза от турнира на Б група тази година. За втори път срещаме отбора на Поморие. Знаете, сента направихме хикс с отбора на Поморие. Голмайстор тогава беше Тодор Неделев. Да видим тази седмица дали Тошко отново ще се разпише за най-големия отбор в България. А сега съставите на двата отбора. С номер 1 Арменян Борцумян, който излезе с капитанската лента. С 33 Емил Аргиров. 14 номер Ангел Рахов. 13 Кузин Гаджалов. 17 Ивайло Димитров. 3 Димитър Байрев. 30 Александър Александров. 17 Йордан Христов. 8 Тодор Неделев. 16 Петър Атанасов. И 39 Атанас Курдов. Резервите за Ботев са Илия Николов, Николай Домакинов, Васил Гуджев, Николай Манчев, Васил Василев, Мартин Стефанов и Светослав Асенов. Старши треньор Милен Радуканов. Застава на Черноморец по море. С 1 Християн Славов, с 18 Мирослав Коев, 22 Мартин Димитров, 2 Костадин Велков, 25 Пламен Димов, 10 Станимир Митев, 15 Димитър Благов, 20 Мирослав Радев, 19 Гален Димов, 6 Живко Петков и 10 Васил Калянов с капитанска талента. Резервите няма да ги казвам по ли проста причина, че надали някой се интересува толкова от отбора на Черноморец по море. Старши треньор за Черноморец е Неделчо Матушев, който още с влизането на стадион Христо Ботев беше стабилно грабван от феновете на Ботев Пловдив. Знаете защо. Помощници на главния съдия Георги Йорданов, който от Габрово, са Пламен Ханков от Ловеч и Енчо Енчев. Току-що почна и бе дадено и началото на матча. Сравнително ниска посещаемост днес на стадион Христо Ботев. Според мен не повече от 1500 души, колкото и миналата седмица. Сигурно до началото на 15 минути, сигурно след началото на матча, публиката може би ще стане 2-2500, но това е нормално. Супер студ в Пловдив. Данчо Христов сега извърши нарушение. Много, много надъхан е Данчо Христов от няколко мача и в опита си да спре футболист на Черноморец извърши нарушение. Гостите не са в най-добрата си форма. Така че аз поне искрено се надявам да нямаме проблеми в този матч и да си го вземем на един дъх, както се казва. Имат парични проблеми белите в случая. Двама футболисти от тях са разтрогнали вчера, което явно ще бъде и проблем, но самия факт, че срещу Бота всички скачат здраво, това нещо може да ни излъжи. Сега футболистите на Ботев не успяха да организират първата си контратака. Натиснати са от футболистите на Черноморец по море, които Данчо Христов сега отдясно. Трябва Данчо да подаде, малко се позабави. Не успя тази топка да стигне до Атанас Курдов, който се държи за главата и не може да повярва тук, че Данчо Христов не му я даде веднага. Беше изведен перфектно от Данчо Христов над номер 22 Мартин Димитров, който не разбра много какво се случва. Сашо Александров сега с топката, дали ще бие директно или ще търси пас. Мина той през двама футболисти. Данчо Христов е сега с нея. Емил Гиров, Сашо Александров. Спънат е Сашо Александров.
на около 10 метра от границата на наказателното поле на вратата на Християн Славов. Тошко Неделев се засилва към топката, до нея е Димитър Барев и обичайният реализатор от такива положения Александър Александров. Да видим кой ще изпълни. Според мен това ще е Тошко Неделев. Милен Радуканов дава указание долу пистата, така че Сашо Александров със заучено положение към Петър Атанасов, който пуска веднага и с едно към Емил Аргиров. Милен Радуканов не може да повярва тук, че точно това положение не е влезна. Видяхте колко добре беше изпълнено то от футболистите на Ботев и как публиката веднага аплодира с това играчите на най-стария футболен клуб в България, които другата година празнуват своята 100 годишнина. Ангел Рахов връща спокойно към Армандо, той пък към Костадин Гаджалов, последния обаче сбърка и изпрати топката в тъч, подаря на Черноморец, така да се каже. Да. Дам човек тук, за това се забави и този сътрин. Ти не знаеш как, знаеш колко е гадно, трябва да играеш по земята. Влез вътре да видиш. Сашо Александров гони футболист с номер 19 Галин Димов. Отнеха е заедно с помощта на Данчо Христов, който тук скача с двата крака напред. После тръгне пак да гони срещу Пламен Димов. Е това в крайна сметка му беше свирено нарушение. Ивайло Димитров малко да сигурно избива топката. Ангел Рахов чисти силно напред. Да видим там кой ще поеме. Данчо Христов фал този път, свирен точно срещу него. От Костадин Велков му влезна в краката. Контратак сега за футболистите на Черноморец. Димитър Благов е с топката. Успяха футболистите на Ботев Поди да се справят с този навес на белите, които явно са дошли в Пловдив да играят за трите точки, може би. Въобще не се защитават още в първите минути. Поглеждат сериозно към вратата на Ботев. Не успях тук този пас. Ало? Да, здрасти. Колко време? Петър Атанасов. Наско Курдов, браво Наско Курдов, който затрудни максимално футболистите на Черноморец. Точно такива неприятни положения може да се случи гол, естествено неприятни за отбора на гостуващия отбор. Знаете, миналата седмица Ботев Пловдив постигна
победа срещу отбора на Сливен с минимален резултат от 1-0 с гол на Ангел Рахов точно в тези първи начални минути. А сега фал извършен, доколкото не се лъжа, именно точно от Ангел Рахов. Не, Емил Аргиров. Емил Аргиров е извършил този фал точно на границата на наказателното поле. Разправят се футболистите на Ботев Пловдив, но нарушението е факт, така че много неприятна ситуация за Ботев Пловдив. Минутата е 8-ма. Резултатът е 0-0 за никой, извинявам се много. Сашо Александров в типично за него хвърляне в шпагата избива топката от краката на футболистите на Черноморец по море, които не успяха в този момент да направят нищо. Контратака за Ботев, провалена обаче още в нейния зародиш. Браво на Емил Аргиров, който не оставя топката да падне и я чисти директно. В миналия матч Ботев Пловдив постигна с една добра игра, бих казал, минимална победа, въпреки че според мен Ботев можеше най-малкото да води с 3 гола до края на първото полувреме. През второто футболистите на Ботев малко поспряха да играят. Дано в днешния матч това не е така. Петър Атанасов не успя да се измъкне той от опеката на тези двама футболисти, които му пречиха да изпрати. Тихо, без абсолютно никакъв вятър, отлични условия за футбол. Съставите, с които започнаха топката към Ботев и Черноморец, вратата на Славов. На вратата Армен Амбарцумян с капитанската лента. Пред него Емил Аргиров, Ангел Раков, Костадин Гаджалов, Ивайло Димитров, Димитър Байрев, Александър Александров, Йордан Христов, Повър, Байрев, Петър Атанасов и Атанас Курдов. Измъкна се Байрев от опекта на един футболист. Крайна сметка подай той на Емил Аргиров. Центриране на Емо. Топката обаче му беше избита. Дали ще последва удар от Ивайло Димитров? Да, последва, но в гърба на футболиста в бяло. Това, което забелязваме, че повечето футболисти на Ботев се движат почти през цялото време и не спират. Сега двама от тях са в засада, но засадата може би не беше точно на Данчо Христов, за който беше дигната, или Петър Атанасов в този момент. И опита да намери има останалия на празна врата Атанас Кудов. Грешка тук на страничния съдия. Гостите успя с крак да избие в който, който може би малко се поизлъга. След отлично заучено изпълнение на пряк свободен удар, Петър Атанасов центрира към Емил Аргиров, чийто удар премина на сантиметри от външната страна на лявата града на вратата на Черноморец по море. Знаете, в сряда познати и лица имат. Ботев Пловдив приема за купата семеника Ботев Враца. Матчът е от 13:30. За да ранен час е поради факта. Поради факта, че може евентуално да има продължения и за да не се играе на тъмно. Тази среща е изместена за 13:30. Мисля, че много важен е фактът, че Ботев Пловдив има възможност да бори за купата и да приеме отбор от А-група, точно в такъв момент и да покажем на какво ниво сме. Само се надявам футболистите на Ботев да скочат с всички сили и всички свои възможности срещу отбора на Ботев Враца, за да може следващия месец, на началото на декември, тук да акустира друг отбор от тази група и вече евентуално, ако ни мине черна котка път, да се класимира за по-нататък турнира за купата на България, но има доста време до тогава. Да видим сега какво ще се случи. Yeah.
Ангел Рахов. Ангел Рахов изчисти топката с глава. Ще следва корнер. Браво на Армен Амбърцумен, който си беше на позициите. Видя пред него какво се случи от... Въпреки, че пред него имаше доста футболисти и му пречи, но Армандо се ориентира. Тук Петър Атанасов опита си бързо да изнесе. Спечели тъч в крайна сметка. Байрев бърза той към Александров. Емил Аргиров връща назад към Ангел Рахов, който веднага с едно към Козлин Гаджалов. Гаджалов дали ще се последва бързо подаване? Да, прави го той, но... Наско Курдов беше затиснат от двама футболисти в бяло. Пасът му не мина, тук Байрев скача и много добре отнема топката. Аргиров ще търси той най-вероятно Данчо Христов. Успокоява играта и връща назад към Александров. Затъпи се атаката на Ботев Пловдив. Петър Атанасов с изстрел, който не стигна до очертанията на вратата на Черноморец по море. 12 минути от началото на матча. Ботев Пловдив и Черноморец играят при резултат 0-0 на стадион Христо Ботев. 13-ти кръг от началото на първенството в източната Б група. Много странно нарушение на Емо Аргиров. Свири главен сега Георги Йорданов. Емо със ситни усилия успя да си вземе топката. Но тези негови напали не бяха облечени в успех. Сега тук Петър Атанасов към Ивайло Димитров. Няма обаче там на кой да центрира Ивайло Димитров. Ъгов удар за футболистите на Ботев Пловдив. Тодор Неделев! Браво на Тошко Неделев! Директен обстрел по въздуха към вратата на Черноморец по море и заслужени аплодисменти от вече може би 2500 хиляди на стадион. Христо Ботев, може би малко повече, но да не ги завишаваме. Много добро положение за футболиста на Ботев, второ от началото на матча. Данчо Христов. Спря Данчо Христов. Навеза на Димитър Благов. Тук продължава атаката на Ботев. Сашо Александров е с нея. Браво на Сашо. Много, много добре се измъкна той. Преодолява футболист на Черноморе. В крайна сметка си заслужи и фал. Малко преди границата на наказателното поле. Сблъска се той с футболист на Черноморец.
Тошко Неделев. Дали ще завърти той топката по същия начин, както се опита в Поморие преди няколко седмици. Да, завъртя е директно вътре във вратата. Вратарят Славов обаче избива. Кой ще гони тук тази топка? В крайна сметка за засада за Благов. Подсказва тук, че 3 метра била засадата на Благов. Може би си спомнете какъв як гол заби Тошко Неделев в Поморие. Близо 1000-1200 привърженици на Ботев. Сашо Александров от далечната страна на вашите екрани ще центрира от тъгов удар. Дали ще се получи пак също заучено положение, каквото правят отстъчни положения футболистите на Ботев. Опит за някакво такова статично. Може би тук се получава, но не беше изпълнена топката много добре. Следва повторение. Директно центриране. Там доста футболисти скочиха, но нито един в черно не успя да бие. Тук центриране. Топката беше насочена към Наско Курдов. И ще гледаме още едно повторение на ъгловия удар от Александър Александров. Трети в рамките на една минута. Посъживи се и публиката на стадион Христо Ботев. Бяха замлъкнали те за 15 минути. Ново центрира Ангел Рахов най-високо. И нов конер, четвърти. Към него се приближава Тодор Неделев, който ще изпълни с топката със своя ляв крак, който му е по-удобен. Да видим дали той ще завърти топката. Не, не успя Тодор Неделев да бие така, както би ъгловите удари в матча с Сливен, когато той ги въртеше по начин, в който вратарят Караманов. Тогава едвам стигаше топката и с последни усилия избиваше. Много добър реализатор на стични положения Тодор Неделев. Не случайно влезе в полезрението на други отбори от София. Тук да видим какво ще се получи. Можеше футболист на Ботев Пловдив да бъде, така да се каже, последен, който последен да играе с нея, но там нямаш кой да скочи. Тук фаул извърши Костадин Гаджалов. минути от началото на срещата. Ботев Пловдив и Черноморец играят по резултат 0-0. Малко по-активни отбор до този момент, естествено, е отбора на Ботев Пловдив. Но това не стига, за да може да спечелим тази среща, да победим. Трябват и голове, както се казва. Благов скача футболист, друг на Поморие я си я взе с гърди. Това беше Живко Петков, но не успя да направи удар. В крайна сметка спечели ъглов удар. Доста са статичните положения до този момент от началото на срещата. Може би чувате Неделчо Матушев как е освиркан от централната трибуна. Нормално, нормално това за стадион Христо Ботев. На централната трибуна е още Аян Садъков, Херо. Мишо Мадански, Юли Попов, Ангел Палийски, един, както и още други известни лица от футболната сцена в България. Наско Курдов, за съжаление, четирима футболисти бяха около него, не успя Наско Курдов да си вземе топката. Димитър Барев със шпагат. Харесва ми Митко Барев как скача здраво с двата крака. Тошко Неделев дали ще центрира тук. Изгуби топката Тошко Неделев. Феновете на Ботев Пловдив искат ъглов удар.
Улови, но като цяло... Но няма да го получат. Георги Йорданов не е сметнал, че топката е излезна от кръка на... на футболист в бяло. Тук фал. Сашо Александров застава зад него. Може би целият отбор на Ботев ще застане пред наказателното поле или в него. Какво ще стане сега? Очакваме интересно събитие. Костин Гаджалов скача с глава. Нямаше там обаче кой да скочи. Най-близко беше Емор Гиров, но той според мен не се ориентира толкова добре. Браво на Костадин Гаджалов. Браво и на Сашо Александров. А сега тук отново Гаджалов връща спокойно към последния в отбраната на Ботев Пловдив, Армена Барцумян, който пак към Гаджалов. Гаджалов обаче тук не беше убедителен. Изгуби топката, подаря той на футболист на Поморе. Дали това ще струва скъпо на Ботев? Не, не. Браво на футболистите на Черноморец Поморе, които крайно немобилизирани изпуснаха може би най-често си положение от началото на матча. Минутата е 24-та. Футболистите на Черноморец Поморе изпуснаха да поведат в резултата на колежа. И черна точка в актива на Костадин Гаджалов, който преди само секунди застраши вратата на отбора на Черноморец Поморе. В следващия момент подари топката на футболистите на гостите и няма какво да си говорим. Много неприятно, определено Светло Петров, който мисля, че на централната трибуна ще си запише това в своя тефтер. Армена Бърцуна ще вкарва сега с удар от вратата. Милен Радоканов дава указание на Армандо да центрира силно напред към футболистите на Ботев Пловдив. Там тук Данчо Христов скача, не успя той да преодолее топката от високо. Отново Данчо Христов в единоборство с футболист на Черноморец Поморе. Наско Курдов овладява и сваля топката по земя. Браво, браво на номер 39. Тодор Неделев подава на Ивайло Йорданов, който ще центрира, но не, футболистите на Черноморец Поморе са много нагъсти един до друг. Живко Петров е в засада точно в този момент, свирена от старши съдя право пред трибуна Изток в момента. Резултатът продължава да бъде 0-0. 0-0, 26 минути от началото на срещата. По 1-2 опасни положения пред двете врати. Нито един от двата отбора обаче не иска до този момент да отбележи гол. Не иска, естествено, в кавички казано. Петър Атанасов. Гаджалов. Центрира към Данчо Христов. С глава там играе Мартин Димитров, който подава на своя страж Славов. Гаджалов. Рахов. С коляно избива Рахов. Васил Калоянов, капитанът на Черноморец, може би забелязвате, един от най-активните в средата на терена. Изби преди малко топката тук. Опит за преса. Ако забелязвате какво случва на терена, няма футболист на Ботев, който да не пази стръкно някой под друг от Черноморец по море. Отляво някаква нова гидка от около 15 човека се е появила точно под таблото на стадион Христо Ботев. Не са толкова активни феновете от трибуна Исток. Тази среща, не знам на какво се дължи на това, може би защото повечето от тях днеска разчистваха новата спортна зала близост до стадион Христо Ботев, където ще може трибуна Исток да тренира. През седмицата
Много се надяваме и новия стадион да има по-добри условия за феновете, където да прекарват свободното си време, а и не само... Знаете, строежите ще почнат с началото на април месеца, от март Ботев Пловдив се мести да играе в Брасник на базата на хотел Беркут. А преди малко опасен изстрел по посока на вратата на Армен Андор Цумян. 29 минути от началото на матча. Ботев и Черноморец играят по резултат 0-0. 13 кръга от началото на първенството. Ботев Пловдив заема четвърта позиция в източната Б група. А в сряда Ботев Пловдив приема на 16-ти на финал отборът на Ботев Враца, който между другото се представя не толкова лошо в първенството на А група и определено застраши отборите на такива като ЦСКА, Левски, Славия. Направи доста хубави матчове. Изключително се надявам Ботев Пловдив да покаже най-доброто от това, което има в своите редици. Футболистите на Ботев да се активизират максимално. Те заминават на подготвителен лагер, така да се каже, във вторник. Естествено на хотел Беркут. В сряда от 13.30 ще наблюдавате директно срещите по телевизия Ботев Пловдив. Повече от 1-2 минути вече лежи футболист на Черноморец по море, който в този момент ще бъде изнесен с носилка. Наско Курдов сега пристъпва към скамейката на Ботев Пловдив. Иска си освежителната напитка. Поздрав за всички фенове на Ботев, които наблюдават срещата по телевизия Ботев Пловдив и пред сайта Видео. Около 1000 души в момента наблюдават срещата през официалния сайт. Ангел Рахов сега е с топката. Малко силно си я подаде. В крайна сметка Емургиров е пое, обаче не успя да я подаде. Тъч за Ботев Пловдив. Данчо Христов подава той на Сашо Александров. Сашо обаче се спъна. Данчо Христов трябва да стигне той до тази топка. Браво на Данчо Христов, опазия. Не би ми си искал да казвам, че Ботев Пловдив приема играта в своята половина, но определено футболистите на Поморие пресират защитниците на Ботев Пловдив още в нашата половина. Емил Аргиров тук търси на кой да поведе, но няма открит негов съотборник. Сашо Александров с гърди връща отново към Емил Аргиров, който обаче не точно търси свой съотборник напред. 32 минути от началото на срещата Ботев Пловдив и Поморие играят по резултат 0-0. Да стискаме палци на футболистите на Ботев, които трябва да вкарат поне един гол в началото на първото, в
през това първо полувреме. Тук центрира на Петър Танасов. Там обаче нямаше кой да скочи за топката. Ядосва се Милен Радоканов. Определено има защо. Димитър Барев фаулира в, точно в този момент капитанът на Черноморец Васил Калянов и получи жълт картон от главния съдия Георги Йорданов. Минутата е 34-та. Първи жълт картон в срещата. 34-та минута. Номер 3 Димитър Барев от отбора на Балчуга. Димитър Барев е първият футболист, който изгаря с жълт картон. Виждате как трибуна е тук, лека по лека уредява и се пренася под таблото. Простим сега това центриране. Какво се получи? Браво на Армандо, който избива. Тук е свиране за Сада Майче, но не съм 100% убеден. Тодор Неделев с един пас към Димитър Барев, който отново към Петър Танасов. Но защо Танасов така не успя да спре да поде веднага? Защо? Защо Петьо се умотваш в такива пасове? На кого са нужни те? Петър Атанасов почва много добре мачовете. Първите 3-40 минути играе много добре. Второто по време обаче нещо му става. Така беше на матч с Ливен. Второто по време не успя да подаде нито един пас на Атанасов. Ботев не може да установи за втори път, след като в началото на мача му направи превес на терена. Сега... Пайрев се тръгва към Данчо Христов. Данчо Христов обаче с колене се опита да спре. Поморе се опитва да организира сега някакъв атака. Благов е с топката. Премина той през Александър Александров. Да видим тук какво ще се случи. Не, пред него застава естествено Милор Гиров и му отнема топката. Тъч в крайна сметка за отбора на Поморие. Браво на Петър Атанасов. Курдов пресира тук футболист. Извърши нарушение. Номер 39 за Ботев Полев. Ако ви интересуват естествено кои са резервите, макар че е малко рано да прибягва до тях Милен Радоканов. Те са същи, както и в миналия матч. Илия Николов на вратата, Николай Домакинов, Васил Гуджев, Манче, Васко Василев, Мартин Стефанов и Светло Асенов са възможностите на Милен Радоканов в този матч. Проява загуби топката и добре, че е близо до него бе Димитър Байрек, който му помогна и върна към Мамбърцумян. Сега Емил Аргиров получава на десния фланг, опитва да намери Йордан Христов, неуспешно прави обаче и отново отбора на Черноморец с топката. Васил Калянов в центъра на терена, слепота преодолява двама противници, опитва да... И Вайло Димитров си е на място. Байрев е сега с топката. Неточен пас. Двама-трима футболисти, 4-5 вече в атака на Поморие, но нищо. Футболистите на Поморие не са толкова надъхани. Според мен е от сравнение с матча, който изиграха в край морето. Друго беше лицето тогава на гостуващия отбор в този матч. Изгуби топката Сашо Александров. От Мартин Димитров, който сега задържа пред наказателното поле на Черноморец, опитва да намери в дясно своя съотборник, но пасът му е доста неточен и излиза в странично хвърляне. Нещата, които ви говоря, сигурно ви потвърждават и това, което казах в началото на включването, че качеството на играта се развали някъде след 20-та минута и започнаха да преобладават многото грешки на стадиона Христо Ботев. Сега поредна така на Сашо... Опит за странична или задна ножица на Сашо Александров. Тук някакъв фал. Свири главния съдия в
матча. Аз поне не успях да видя какво се случи, но трибуна изток изнегодува неприятно. Не знам. Байрев. Байрев подава към Неделев. Вляво. Тръгва Неделев на самостоятелен пробив. Измамито един футболист пуска на Сашо Александров. Сашо Александров обаче връща назад към Байрев. Атанасов изгуби и си навлече гнева на феновете на Ботев. Тук неточен пас. Мисля, че беше на точка Неделев този пас. Минути играят вече двата отбора на Ботев и Черноморец. Емил Аргиров! Ей, какво положение тук може да се получи, ако футболист на Поморие не беше ударил топката с глава. Топката идваше право към Емил Аргиров, който оставаше почти сам срещу вратаря на Поморие. Гъв удар близко от вашите екрани ще ви бъде изпълнен от Тодор Неделев. Три-пет футболисти. Дали ще върти директно вътре Тодор Неделев? Не е на втора града за въртя топката. Тошко. Тук Барев се опита да стигне до топката в крайна сметка в опита си. Аут за отбора на Поморие. Около 15 минути няма кой знае какво опасно положение пред вратата на Поморие. Тошко Неделев тук в поредно центриране към футболиста на Ботев. Там обаче нямаше кой да поеме. Опит за контратака и засада, която обаче не беше свирена. Много комично. Чак от Лута видяха, че имаше засада, но защо да се свири. Петър Атанасов опит да влезе. Не успя Петър Атанасов да подаде. Естествено, топката му беше отнета. Сашо Александров трябва да центрира или поне да се опита. Подава той към Ангел Рахов, който се седнал към Аргиров. Аргиров да видим, връща той към Рахов. Рахов центрира. Малко високо балонна топка. Thank you.
фал в полза на Черноморец по море. 43 минути се изиграли до този момент. Мисля си, че на почивката ще има доста сериозни разговори отново. Футболистите на Ботев затъпиха своята острота в атаката. Не могат да си подадат вече чак толкова точни пасове. Черно-жълтите в този матч. Браво Наско Курдов, който открадна топката. Подаден Тошко Неделев. Трябва по-бързо да действа той. Директен обстрел на сантиметри от горния стълб на вратата на Християн Славов. Право на Тодор Неделев, който е естествено отново в епицентъра на опасните положения за Ботев. Барев към Сашо Александров. Успя да си увладее топката. Сашо Александров подаде към Ивайло Димитров. В този момент помощник съдята дава една минута продължение на това първо полувреме. Докато казахме това, футболистите на Ботев изгубиха топката. Ало? Чакаме с нетърпение да свърши това първо полувреме, защото последните 10-15 минути бяха мъка за отбора на Ботев. Надявам се поне второто полувреме канарчетата да излезат, както излезаха и през началото на първото полувреме. Дано Милен Радуканов да вкара свежест в Ботев Полев. Барев към Атанасов, Сашо Александров. Може би последна атака за футболиста на Ботев. И отново неточен пас. Край на това първо полувреме. Отворете си по една бира и след 15 минути отново на колежа.